танко ти ви камерата на народа. Покана. Ние, Делчо и Яни, каним всички роднини и познати. Кръщенето на нашата дъщеря, Надежда. Тържеството ни ще се състои на 17 август 2024 година от 14 часа в ресторант Танко ТВ, град Симеоновград. Кръстници Илия и Надежда. И за вас добро настроение ще се погрижи оркестър Козари. Заповядайте, чакаме ви.